Скъпи приятели, ето отговор на въпросите. Западните машини. Няма при тях втори, трети, пети път. Ето ги. Виждате как работят. Няма студено, няма топло. Ето го. Кратко видео и отговор на въпросите. Защо западните машини винаги палят, а балканчето натрови нервите и не дига кръвното? Остава на вас да прецените и том, и малагути. Мотори началото на 70-те години. Желая ви приятен ден. Поздрави от Мотовис.